Добър ден! Днес искам да разгледам две-три думи, които често използваме, но имат някакви минимални разлики. Действам, правя и върша. Започвам с думата действам, тъй като тя е най-българската дума и е свързана действително с действителност, действителен, реален. Когато говорим за действие и за действаме, ние говорим най-вече за наистина нещо реално. Действаш, върша някакво действие. Проявявам се по определен начин, постъпвам. Работя, функционирам. Думата върша е много интересна. Върша, върших, занимавам се. Той всичко върши много бавно. Постъпвам, действам. Какво смятам да върша от тук нататък? Както виждате, може да не се върши в момента, но се използва думата върша или ще вършиш или ще върша. Върша разпродажба, върша услуга. Думата върша ми се струваше, че беше жаргон, но всъщност се намирам в тълковния речник, така че се използва за някакво вършене на нещо, на някаква постъпка, която ще или правя. Тоест, или някой друг ще прави. Тук не е свързано конкретно с личността. И третата дума, която искам да разгледам, е постъпвам. Тоест, правя. Тази дума е най-широко обхватна и в нея има много разнообразни смисли. Дори тя може да има отрицателно значение. Ето, примерно, извършвам някаква работа, дейност. Свързано е с човекът, но може и да не е. Произвеждам, изработвам, правя лоша шега. Преструвам се, правя се на глупак. Ето отрицателен смисъл. Правя го на маймуна. Както виждаме, това е свързано тясно с лицето, което прави ми чест, правя вятър, правя главата, правя кал, пакостя. Отдавам прекалено голямо значение на нещо. Правя мили очи, подмилквам се. Така че нека да обобщим. Действам е най-чистата дума, която използваме за всякакво действие, което е лично свързано с човека и което обикновено се схваща за някаква дейност, работа и момент. Точно в този момент, обикновено за сегашно време става въпрос какво действам, какво действие извършвам сега и отново много силно свързана с думата действителен, реален. Тоест тя е по-истинска и говори за истинско действие, реално действие или най-често сега в този момент. Върша, това е, че правиш и се занимаваш с нещо. Върши работа с удоволствие, т.е. постъпва, действа. Как именно действа, какво именно върши, малко по-отнесена дума, която може да се замени като смисъла на синоним, но пък може да има отрицателен смисъл, понякога върша беззаконие, върша разпродажба, върша услуга. И третата дума, правя. Правенето също е свързано с самията личност, но там е най-всеобхватна като смисъл разбиране. Може да бъде правене на отрицателни неща, може да бъде правя се на малоумен, т.е. преправям се, използва се думата правя, но всъщност може да има смисъл на преправям се, правя мили очи, правя се на 2,5, правя си оглушки, правя си труд. Както виждате, действието е по-силно, по-ясно и по-конкретно. Вършенето е нещо по-отвлечено, но също време свързано отново като действие, като правене, докато правенето има малко по-страничен смисъл и може да се използва много по-широко дори за отрицателно правене на нещо, което пак е свързано с човек или не е свързано с него. Малко е сложно да се разбира, но все пак тази разлика дребна трябва да се е ясна, за да знаем какви думи може да използваме. Не може да пробваме да използваме думата върша някаква постъпка, а може би правя еди-ква си постъпка, а действието е за работа, най-вече за конкретни неща. Надявам се да е ясно. Опитах се да го обясня, защото и аз чета, но не мога да видя колко е дълбока разликата, съвсем елементарна е. Така че надявам се, все пак това слово да е полезно, да направим кратката малка разлика между тези три думички и да внимаваме, когато ги използваме, точно какъв смисъл влагаме и коя да използваме къде. Благодаря.